Здравейте! Това е видео за раздела вероятности и статистика в учебниците по математика. Предназначено е за учители по математика. Специално това видео е за 8 клас, но има и повече информация за вероятности и тези, които са в учебната програма за 8 клас. Това са така наречената комбинаторика. Това е особена част от теорията на вероятностите, но тя е свързана с понятията вероятности, тези около тях, така че малко повече материал сме сложили. Тук са елементите, които са сложени в учебната програма, така както сме намерили в интернет, в сайта на Министерството. И сме се ръководили от тези понятия, които се съдържат в тази програма. Тук правиме малък увод към 8 клас. Това, което ви казах, че става въпрос за този раздел вероятност и статистика и че за 8 клас основният материал е в областта на комбинаториката. Сега, за да се знае за да могат да разберат учениците все пак този материал, е добре да се върнем към това, което са учили в предишните класове, 6 и 7 клас, пък и в 5. И да се каже, да се припомнят някои основни понятия от статистиката и теорията, специално теорията на вероятност, тук се въвежда. Така че казваме някои уводни думи на учениците, какво значи вероятност, как те си го представят. И те дават някакви примери или ние им даваме. Тук сме написали някакви примери. Но като наука, това е все пак един раздел от математиката. Теория на вероятности. Това е раздел от математиката, който се учи в висшите училища по математика и в някои факултети, които изучават статистика, например икономически факултети, някои учат и такъв курс по теория на вероятностите. Тази теория е възникнала доста отдавна, за разлика от другите раздели, например по статистика, тъй като хората още от древността са се интересували от това какъв шанс имат, когато играят на зарове, например, да получат един или друг изход от това, което нали, хвърлянето на зарове. И самите учени още от древността са разработили тези вероятности. След това в средновековието и в периода на Ренесанса хората се интересували от това колко средно живее един човек и колко му остава да живее, когато е на дадена възраст. И това са в съвремието, това са така наречените таблици за смъртност, които тогава са разработени още в 17 век от един Джон Граунд, англичанин, който е направил първообраза на таблицата за смъртност. Тук съм дала на такъв първообраз. По-късно Едмонд Халей, който е бил и астроном, нали, в други области работил на науката, той също е работил в областта на изследване на смъртността и таблицата за смъртност се усъвършенствал. Това са демографски проблеми в съвременния свят. Вероятностите намират, разбира се, приложение в много области на живота в съвремието, като медицина, фармация, тук съм ги изредила, инженерни науки, космонавтика и какво ли не. Почти във всички области на науката хората се срещат с понятието вероятност и с изчислителните процедури, които тази теория предлага, за да може да се правят състоятелни изводи, научни изводи по различни въпроси, например психология, социология, дори и за изборите знаете, че се правят предвиждания, че те се базират на известни принципи, които са разработени в теорията на вероятностите. Сега трябва да припомним на учениците какво значи случайен експеримент или стохастичен опит, още се нарича. Какво значи случайно събитие? Просто тези неща си ги припомнат от 6 клас и от 7. И понятието вероятност. Разбира се, тук се дава една дефиниция, която е на базата на тези предходни понятия. Нали,
Даваме примери за случайно събитие, което се явява като резултат, като един от възможните изходи, затова се казва случайно събитие, защото то се явява случайно, но всъщност ние изчисляваме неговата вероятност на базата на постановката, която сме заложили в стохастичния опит. Нали? И тук даваме примери, като наричаме някои от изходите благоприятни. Например, ако има фурна бели и червени топки или бели и черни топки, искаме да извадим бяла топка и ако знаеме броя на белите и на черните, може да изчислим вероятността, това се учи още от 6-ти клас, вероятността извадена топка при единично изпитание да бъде примерно бяла. И просто припомняме тези понятия и тези процедури, преди да кажем на учениците вече някаква дефиниция на понятието вероятност и това е отношението на благоприятните изходи към всички възможни изходи от даден стохастичен опит или случайен опит. Това са понятия. По този начин им обясняваме какво значи понятието вероятност, вече в 8-ми клас, доста по-научен начин. И също така им се обяснява, че вероятността е число, между 0 и единица, значи дробно число, по принцип. И че колкото по-близо до единица, толкова по-вероятно събитието да стане. А колкото е по-близо до 0, толкова по-не е вероятно. Или ако е 0, значи невъзможно. Ако е единица, вероятността, събитието със сигурност ще се случи. И пак наблягаме как се изчислява това число, като разделяме броя на възможните благоприятни изходи върху броя на всички възможни изходи от даден стохастичен опит. И разбира се, им даваме различни примери. Тук са дадени с хвърляне на монета, с хвърляне на зарче, по-нататък. И какви възможни изходи бихме назовали като благоприятни. Благоприятен, мисля, че съм ясно за учителите, не е нужно тук да обяснявам. След като сме припомнили тези неща на учениците, можем вече да преминем към тези понятия от комбинаториката, които се учат пермутации, вариации и комбинации, които са малко трудни за учениците, но все пак са сложени в програмата и така или иначе трябва да се учат. Значи пермутации, това е, тук има дефиниция, но принципно това са възможните подредби на известен брой елементи или единици, го казваме понякога, обекти, значи има n на брой обекти или елементи и възможните начини, по които можем да ги преместваме, техните места, пореден номер, така че и се получават известен брой пермутации. Това е пермутациите, доста лесно. Като техния брой n факториал, тук учителите по математика знаят какво означава това нещо, разбира се. Това е произведение от числата от 1 до n. И даваме, разбира се, примери, по колко души могат да се подредят 7 души в редица. Ето това е резултата, като се умножат тези числа. И тук някакъв по-лесен пример е даден в интернет, сме го намерили. Ако дете си играе с три купчета, по колко възможни начини могат да бъдат подредени в редица и отговор е 6. По 6 различни начина. Тук са дадени само 3 в тази дясна част, както виждате, но принципно те са 6. Вариация е второто понятие и втория начин на избор на единици от дадена съвкупност. Значи имаме съвкупност от множество от n елемента и от тях избираме k на брой, по-малък брой или равен, може и да е равен, но по принцип е по-малък брой елементи. И целта е да се намери по колко начина може да стане този избор, като казва, че при вариациите мястото на елементите в съединението, тези, които са избрани, е от значение. И формулата, по която се изчислява това нещо, броя на вариациите на n елемента от k клас, т.е. по колко възможни начина може от n елемента да избереме k на брой, като ги подреждаме по различни начини. И това е формулата, по която
се изчислява този брой. Броя на вариациите на n елемент от k клас. Те трябва просто да го разберат и да го научат. Като разбирането става, може би, чрез този пример, евентуално. Имаме 4 елемента. Искаме да ги групираме 2 по 2. Обаче, при всяка една групировка от 2 имаме разместване на местата. Нали? АБ, БА, АЦ, ЦА. И общо взето броя на тези възможни вариации, нали, на 4 елемента от втори клас са 12. Нали, по тази формула. 4 факториал върху 2 факториал. И тук има още такива примери. Ако имаме 7 човека в една група, искаме от тези 7 да направим групи от по 3. По 3 души, обаче пак така тези 3 може да ги разместваме по отношение на тяхното място. Нали, 1, 2, 3. И тогава се получават 210 възможни вариации. На 7 елемента от трети клас броя на вариациите е 210. И тук е обяснено нещо, което ако могат да го разберат, хубаво, не е задължително. Вие го разбирате, предполагам, за съотношението между вариации и пермутации. И сега комбинации, което е най-често използваното понятие всъщност и съединение, нали, това не е често използвано, то е всъщност, когато избираме от n елемента, избираме k, обаче мястото на тези k, нали, помежду им не е от значение. И затова броя на комбинациите е равен на броя на вариациите върху броя на пермутациите. Нали, това е формулата, по която изчисляваме броя на комбинациите на n елемента от k клас. И тук има примери. Нали. Един от примерите е любопитен за учениците и това е, например, тотото. Колко са възможните комбинации на 49 числа, от тях да изберем 6. Като мястото не е означено, това са комбинации, не са вариации. Значи 13 милиона 983 916 се получава като резултат. Толкова възможни комбинации има да бъде, нали, шестицата. Когато вадим от 49 топки там, които ги вадат, избират 6. Така че доста малко вероятно човек да получи шестица на 14 милиона. Едно. Това е 1 на 14 милиона. Сега тук вече отиваме към понятията, които се учат по-скоро в 9 клас. Но тук ги даваме, защото просто те са във връзка с тези съединения, които са пермутации, вариации, комбинации. И всъщност ние смятаме, че би трябвало да се обвържат по някакъв начин в съзнанието на учениците тези съединения от комбинаториката с вероятностите и с вероятностния начин на мислене. И тук има едни дефиниции, които те веднага не биха могли да ги разберат по този начин, по който тук са написани, но които се използват по-нататък, когато извършваме действия с тези с вероятности, примерно. Нали? Вероятности, това е. Когато правим действия с вероятности, тези неща са важни. Съвместими, несъвместими. И сега, дали са съвместими или не са съвместими, дадени събития, става дума пак за събития, които се явяват като резултат от стохастичен или случайен опит. Нали? Това са изходи на случайен опит. Дали събитията са съвместими. Това просто хората трябва да разсъждават съвсем така първично. Дали е възможно те да възникнат едновременно в един и същ опит. Две събития. Нали? Просто с примери ще си го разберат какво значи съвместими и несъвместими. Но така или иначе, когато говорим за вероятности, когато събираме вероятности, това по-нататък ще стане ясно в 9 клас, но още тук може да се каже, че когато събираме вероятности, съюзът или използваме, обаче само при несъвместими събития. Ако са съвместими, тогава смисъл използваме тази формула за събиране на вероятности. Нали? Събираме вероятностите на елементарните събития. Ако искаме две събития да възникнат едновременно при един и същ опит.
Нали, те може да са възможни, може да са невъзможни. Т.е. може тяхното едновременно възникване да е възможно или невъзможно. И в този смисъл са съвместими или несъвместими събития. И тогава, ако не са съвместими, вероятността за появата на тях съвместно или едновременно е просто сума от двете елементарни вероятности. Обаче, ако са съвместими, тогава вадим от тази сума, нали, за да получим целта да получим вероятността да се получи едното или другото. И тогава от тази сума вадим вероятността да те да възникнат съвместно. Тоест вероятността А и Б. И тук, разбира се, пак трябва да обясним с пример какво значи, как ги разбираме тези неща. Ако искаме ако хвърляме два зара, просто даваме на учениците този пример за такава въздуха и искаме поне на единия да се получи шестица. Значи, когато се казва поне на единия, което означава на единия или на другия, се явява събиране. Ако е и на единия и на другия, трябва да е умножение. Но това събиране, което е събиране, тук в случая, понеже те са съвместими, може и на единия и на другия да се падне шестица. Значи не правиме просто сумата на двете вероятности, една шеста плюс една шеста, а от тази сума извеждаме сумата на съвместното появяване, което е произведение. Нали? И едното и другото да стане, това е сумата, това е произведението от двете вероятности. Това е много интересно нещо. Например, друг пример. Ако имаме една монета и я хвърляме два пъти, каква е вероятността или първия път, или втория път да се падне ези? Тогава, пак така, ако ги събереме, просто ще получим, че вероятността е единица и че е абсолютно сигурно, значи вероятност единица означава, че е сигурно да се падне поне на едната монета ези. Обаче това не е така, нали, съвсем ясно, че не е така. И затова трябва да извадиме произведение от двете вероятности, т.е. от една втора плюс една втора, трябва да извадиме произведението между една втора и една втора. По-нататък този пример ще го видите. И тук е за два зара, нали, една шеста, ако е за и на двата зара, както беше преди малко, нали, вадехме това, за което го вадиме, тук е обяснено как се получава като произведение от двете вероятности. Нали, да се падне на единия зар и на другия шестица и на двата да имаме шестица. Вероятността за такова събитие е една шеста по една шеста, или това е равно на една 3/6. Това доста бавно трябва да се обясни на учениците, за да могат да го разберат. Сега тук има едно понятие, което не се учи в училище изобщо, и това е понятието условна вероятност. Значи, когато две събития са зависими, това пак може да се обясни на учениците, какво значи са зависими. Това означава, че появата на едното от двете събития влияе върху вероятността да се появи другото. Сега, тази условна вероятност като понятие не е сложена в материала, там в тези елементи на учебната програма, но според нас тя е необходимо все пак да се обясни какво значи условна вероятност. Затова, защото по-нататък имаме дърво на вероятностите и там наистина има условни вероятности. Значи условната вероятност за дадено събитие, че ще стане, при условие, че другото е станало, се изчислява, като се раздели вероятността, че двете събития съвместно ще възникнат, А и Б, т.е. произведението, върху вероятността за едното събитие. Така се изчислява условната вероятност. И след това има, разбира се, пример. Примера е в едно дърво на вероятностите, граф дърво. Това съществува в учебните програми и се преподава в 8 клас, граф дърво. Значи на всеки етап от някакъв модел или от някаква схема, тук схемата е с едни скиорки, по-скоро, които в следващия сайт се явяват.
Радостина и Боряна, значи участват в състезания по сноуборд. И сега коя ще спечели? Вероятността да спечели Радостина на първия етап, на 2 етапа се провежда състезанието. На първия етап вероятността за Радостина да спечели е 3 пети, а за Боряна е 2 пети, тъй като те са допълнителни тези вероятности. Или едната ще спечели, или другата. Може би сте виждали, те се спускат паралелно. И на първия етап, значи очакваме, че Радостина ще има повече шанс. 3 пети вероятност, 2 пети за Боряна. И вече, ако Радостина е спечелила, те се пускат пак двете. Се пускат. И вече тогава вероятностите, ако Радостина е спечелила, са 1/2 към 1/2. А ако е спечелила Боряна, обаче, нейната вероятност вече да спечели е по-голяма, отколкото тази на Радостина. Отколкото тази на Боряна. Тук, пардон. Да, ако Боряна е спечелила, вече Радостина има преимущество в следващия етап. Тя с 3/4 вероятност, а вероятността на Боряна е само 1/4. Сега може да се зададе въпрос каква е вероятността Радостина да спечели финално състезанието. И вероятността се изчислява именно чрез тези вероятности. Значи умножава се първата вероятност по втората, която е условна вероятност. Тези вторите вече са условни вероятности, защото те са на брой 4, нали? И тук е дадено, че за Радостина вероятността е 3/10, а за Боряна е 1/10. Сега, тук сме сложили един друг материал, който не се преподава в училище изобщо. Поне не сме видяли да се преподава, като изследвайки тези учебни програми. Това е, но то е във връзка с вероятностите. Това е за прогнозиране, изобщо за моделите в статистиката. Значи моделите в статистиката, които са най-приложими в живота и в практиката, това са когато имаме модел на някаква динамика, да казваме го, динамичен статистически ред. Тоест, когато данните са ни дадени във времето. Имаме някакви данни във времето. Например, данни за продажба на дадена стока през един период от 2005 до 2017. Тук тези данни очевидно са някакви помесечни или 3-месечни, тъй като виждаме, че кривата, която се получава, е доста начупана. И сега модела, всъщност, това са първичните данни, които са нанесени на графика. А модела би бил някаква права линия, примерно, която минава най-близо до точките. Тази права линия се нарича тренд. Нали? И тя се изчислява по метода на най-малките квадрати. Съществува и метод на свободната ръка, да кажем. Просто минава една линия най-близо до точките и ние наричаме тренд. Нали? По метода на най-малките квадрати изчисляваме параметрите на тази линия. Нали? Може да се каже колко е свободният член и колко е ъгловия коефициент. Нали? По този начин ще знаем точно линията къде минава. И тази линия, след като сме начертали, ако имаме достатъчно дълъг динамичен ред, нали? Примерно, бихме могли да направим някаква прогноза за бъдеще. Но тази прогноза е толкова по-стабилна, колкото по-близо са точките до тренда, емпиричните точки до тренда, значи това може да се обясни на учениците. И също така в бъдеще правим продължение на тази линия, чрез изчисления по тази формула, която сме изчислили примерно за зависимостта на Y спрямо X. Нали? Зависимостта на... Тук е в случая присъединените към LinkedIn членове в течение на известен период от време и се е получила тази формула за описание на тренда. Нали? Ако искаме да направим за бъдеще прогноза, то може да се направи, нали, като се продължи тренда, разбира се намира стойността на Y за някакъв следващ момент от времето. Но тук трябва да се внимава, защото не винаги дадена права, примерно, ще продължи в бъдеще този тренд. Нали? И освен права линия,
формулата би могла да бъде и друга. Нали? Тук се сещате, че тя може да е по някаква експонента, да кажем. Също се прави по някаква формула, модел, който може за бъдеще да се продължи и да се намерят прогнозни стойности, но това не трябва да се злоупотребява, тъй като няма никаква гаранция, че даден тренд ще продължи по същия начин в бъдеще. Много често такива подобни трендове експоненциални и да намират таван, нали, и после повече не продължава това експоненциално нарастване, примерно. Нали. И това е за 8 клас. Благодаря ви.